Икономиката или живота? Хиперболизирам, разбира се, но горе-долу това е дилемата в разгара на кризата COVID-19 у нас. Мой гост сега е председателят на Българската стопанска камара Радосвет Радев. Добро утро. Добро, добре. Здравейте. Здравейте. Вашия отговор на този въпрос. Живота, т.е. здравето или икономиката? По възможност и двете, нали? Защото ако е това гангстърското опиране на пистолета, предпочитаме и двете. Така че... Но това е трудното, да? Това е трудното. Защото... икономиката без живота на хората няма смисъл, а живота на хората без да се трудят също няма смисъл. И действително това е сложността на времето. Това е сложността на тази задача, която се намират всички. Кои сфери на икономиката ни бяха буквално съсипани за тези 8 месеца от март до сега? Освен очевидните неща, туризма, въздушния транспорт, до голяма степен заведенията, доколкото има бизнес в културата, затварянето на зали, концерти, опери, театри. Реално няма незасегнат сектор. Последната анкета на националната статистика показва, че в почти всички отрасли около 30% от компаниите са с сринат оборот. Половината обаче от тях са на същото положение, което са били през лятото. И има ни куриозни 17% от компаниите, които се развиват по-добре. Кои са те? Ами, общо взето свързани с бита ни, който предпостави пандемията. Значи, доставките по домовете. Аз се шегувам, че може би най-търсената професия на 21 век ще бъде доставчик. Куриера. Този, който ще дойде на вратата ви, ще ви донесе храната, лекарството, дрехите, щупения телефон да бъде доставен и така. Сега, през седмицата БСК излезе с позиция, че второ затваряне икономиката ни няма да издържи. Защо няма да издържи? То е съвсем очевидно защо. Ако до този момент вътрешните резерви на предприятията стигнаха до тук, така че те да запазят и дейността си, и да запазят функционирането си, било то в по-намалени обеми, било то в с редукция на служителите си, сега от тук натам тези резерви ги няма. И действително мерките, колкото и малки да са, малко да са мерките, които държавната администрация предложи като подкрепа за бизнеса, първо бяха малко, но за сметка на това пък ставаха много бавно и много трудно. Така че общо взето това е обяснението. Както аз обичам тая метафора за аквариума и рибената чорба, нали, че лесно да направиш аквариум рибена чорба, ама рибена чорба обратно да направиш аквариум е трудно. Ние в момента сме в аквариум, който бавно и полека качва температурата към 60-70 градуса. Много близко сме до чорбата. Да, чорбата е въпрос на време. Казахте бавни мерки, но за сметка на това малки. Това, да, не е неефективни. Това никак не е смешно. Какво виждате, например, в бюджета за до година или в другите, как да кажа, анонси на правителството, като помощ наистина на бизнес? Нищо. Общо взето това, което обсъждахме, Българска стопанска камера, заедно с още една работодателска организация, не приеха този бюджет. Той на практика, това вече се коментира в безкрайен брой студия и с анализатори и политици. Всички твърдят, че това е един прекрасен ляв социален бюджет, само че моята позиция е на позиция на човек, който представлява интересите на бизнеса и не вижда нищо в него за бизнеса. Така че това е моето мнение. От друга страна, по принцип приетите бюджети на НЗОК и НОИ, без тях просто не функционира държавата. Така че тук не може да се прещне на интересен, на някаква съчма да си. Просто да си дрънкаш за щяло и нещяло. Това, което в бюджета на НЗОК прави впечатление, то е, бих казал, вече традиционно впечатление, че реално 80% от него е предвиден за болничната помощ. Големия смисъл, само 20% е за доболничната. Действителност, доболничната помощ е онзи филтър, който би трябвало да спре потоците пациенти в болниците. Ние там най-много, как кажа, неглижираме. И в момента, на практика, фронт офиса на болния е болницата.
А би трябвало да не е така. Това трябва да бъде второто място, където ти отиваш, защото не е било удачно да се лекуваш у дома или са те спрели и така нататък. По този начин запазваш и екипите, но и болничните легла за тези, които наистина имат нужда. Има деформация на тия процеси и, за съжаление, тя се продуцира от бюджет. То винаги е било така. Еми така е, да. 36% от бюджета отива в частни болници. Сега, като казвате, нищо не виждаме за бизнеса в бюджета, мерките не са работещи. Хайде да видим дали сте оптимист към едно друго събитие. Вчера вицепремиерът Томислав Дончев представи Националния план за възстановяване и устойчивост, в който са предвидени 21 милиарда лева за повишаване на конкурентоспособността, модернизиране на училищата и какво ли още не. Нека да чуем кратък момент от това, което вицепремиера презентира вчера. Ще бъде изграждана пътна, железопътна, ВИК инфраструктура, ще бъде инвестирано в градска среда, ще бъде инвестирано в публични сгради. Особен акцент ще бъдат малките и средните предприятия. Технологичната им модернизация, тяхната дигитализация. Специален фокус е системата за социално подпомагане, реформите в нея, грижите за хората в най-тежко положение. Така звучи съмплом, особено когато човек чуе, нали, милиарди, си мисли вероятно само за хубави неща. Вие какво си мислите? Много, те са минали часове от този анонс и действително са безкрайно много темите вътре. Ние съвсем отговорно ще анализираме казаното, нещо повече. Самия вицепремиер Дончев анонсира така диалог, който с работодателските организации по всички тези неща. Действителност, наистина 29 милиарда са нещо много респектиращо. На практика тук става въпрос за напостяване на два бюджета. Обичайните по оперативните програми, така известни за периода 2021-2027 година, плюс извънредните, които са свързани с COVID-пандемията, с емитирането на голямите заеми от Брюксел, които в крайна сметка трябва да стигне до всяка държава. Много от нещата звучат страшно красиво, нали? Като риторика, като реч, просто смятам, че доста добре звучи. Сега да видим какво наистина предстои да се направи и какво може да се направи. Процесът, за съжаление, е лимитиран. Трябва до март месец да бъдат представени националните планове. Ние почнахме някои неща да правим сами в камерата, които да предоставим в отделните направления, защото те са зелена икономика, декарбонизация, цифровизацията, това, което се чу тук. В действителност, в тези предстоящи тежки дни, тук това е правилно, държавата трябва да влезе в позицията на субекта инвеститор. И тук наистина това е вярно и за железопътните мрежи, и за пътищата, за една скъпа инфраструктура, която в друго време не би била построена. Но това прави заетост. Създава заетост, това създава и някаква добавена стойност за обществото. Но това, което чувам от вицепремиера, всъщност тук ще трябва доста реформи. Реформи, които, вероятно, ние от години, да не кажа десетилетия, сме отлагали. Еми, на мен любимата ми дъвка е дигиталното правителство. Къде е дигитална България? Този отказ въобще на целият този процес с изсипаните милиарди в правенето на цифрова България. Защото, нали, най-готиният вид е, гледай какво стана с Раде в Естония. Ама що не кажете какво стана с електронното правителство в Естония? Мен е много по-вълнуващ този сюжет. Той вид е по-добър. Сега като говорите за това, само един единствен пример ще дам. В тази ситуация, в която живеем днес и ние я живеем всеки божи ден, да няма електронна рецепта, т.е. ти да разнасиш някакви хартии и да ти отказват лекарство заради липсата на хартия, това наистина е абсолютно безумно. Ами безумие, защото на 1000 км от тук това е стандарт. Случи ми се, детето ми в някакъв проблем, преглед в Виена, рецептата се изпраща в облака, във всяка една аптека в Виена стоеше за Радев Джуниор готова рецептата за неговото лекарство. Физически не беше.
съществуваш. Добре. Какво мислите за мерките на държавата сега срещу разпространението на коронавируса? Такива, каквито ги виждаме в момента. Маски на открито и закрито в определени ситуации, онлайн обучение за университетите, гимназиите, вечерен час за заведенията. Значи тук нито мога да кажа критика, нито мога да кажа комплимент. Това е дежавю, така правят цяла Европа. Общо взето ние не блестиме с някаква оригиналност. Въпросът е доколко могат да се предпазят кофтите резултати, които могат да дойдат от това приложение. Вчера ми попадна една справка, че датското дете в обявената пандемия е учило 1050 часа, българското 278. През тези дистанционни методи за обучение. Само че разликата от 800 часа близо е ненаваксваема. И четох нощ, обичани от всички нас учител Теодоси Теодосиев, който казва, че това е края на образованието, дистанционното обучение. Нали, за него това е, общо взето, промяна на човешкия код в смисъла на кода на общуването, на бъдещото общуване. Защото ти на практика алиенираш едни същества, които още не познават чувството за общност. Така че тези голяма мерки са това. Голяма господин Радев строи от нашия разговор. Ужасно е. Да. Всичко е край. Не. Аз мисля, че има някъде. Като говорите за тези наистина противоположности, чета различни изследвания сега покрай кризата, но горе-долу всички казват едно и също, че тази криза с COVID-19 отваря безкрайно ножицата между бедните и богатите. Какъв ще е проблема в близките 5, 10, 20 години? Как тая ножица може да бъде затворена? Ако сравнявате Джеф Безос с Джеф Безос преди кризата и след криза, той е 35 милиарда по-богат, защото в момента в тази обособеност на всяко семейство и отдалеченост, нали, Амазон ти доставя всичко на това. Това за което говори. Mm. Да, има такива хора, които станаха много по-богати. Но пък, според мен, мислещите хора също имат шанс в този момент, защото те в трудните моменти се раждат добрите идеи, в трудните моменти се раждат добрите бизнес идеи, бизнес решения. И ако е малко по, как да кажа, добронамерена средата, могат да се направят чудесни неща. Вчера, на практика целият ден, аз търсих добрата воля и доброто разбиране на администрацията за един елементарен проблем. Другата седмица трябва да се открие много голямо изложение в Интереспо център. Заради това, че то е дефинирано не като изложение, а като изложба, мога да влезна 30 души в 15 000 квадратни метра е площта му. 15 000 квадратни метра е равно на 7 пъти женския пазар Георги Кирков. Значи ти има 7 пазара, които може да си движиш, но в това изложение трябва да влезна 30. И трябва да ви кажа, че съвсем отговорно искам да поздравя новия менеджмент на Министерството на икономиката. Значи в лицето на министър Борисов, независимо, че той самия беше в карантина, беше мълниеносна реакцията. Много преди обращението на Борисов да се помогне на всеки човек и на всеки бизнес. И на бизнеса. Той реагира изключително адекватно и постигнахме това, че в крайна сметка... А отгоре на всичко темата е месомания и с технологии, които са предвидени да работят с условията на COVID-кризата. Ние това не искахме да допуснем. Да, има ирония. Моля ви буквално с едно изречение да завършим с казуса Брай. Това е тази нова работодателска организация, която иска да бъде призната като такава и да участва в Националния съвет за тристранно сътрудничество. Може ли да стане това или не? Брай е една прекрасна браншова организация. Нейни членове отделно членуват и в Българска стопанска камера. Даже представител на един от клъстерите, пък е член на моят управителен съвет. Така че те и до този момент са участвали. Между другото, също е положението при колегите и в другите работодателски организации. Много от тези компании са членували там.
Имат всичките, известни са вече, изписани са, изговорени са всички формално-юридически пречки за тази регистрация. От тази гледна точка тежестта е на администрацията, която би или не би допуснала тяхното регистриране като национално представителна организация. Моето собствено подозрение е, че те и в момента имат по всякакъв начин възможност да участват в НСТС. Моето собствено подозрение е винаги принципно. Дали едно нещо е цел или средство? И за мен случая не е целта да има шеста работодателска организация, просто е средство за постигане на неизвестно каква цел. Това е лаконичен отговор. Добре, ще видим каква е целта. Благодаря ви за този разговор. Радосвет Радев, председател на Българската стопанска камара.